Здравейте, приятели! Навлизаме в сериозен ритъм. Словения, Дания, прогноза от група C на Европейското първенство. Вече трети ден сме по европейските терени на Германия с Евро 2024. В другия матч играят Сърбия и Англия. Тук Дания е много по-силният отбор. Според мен, на мен ми се струва, че словенците ще бъдат аутсайдер в групата. И те са такива, защото и като класа и качество някакси ми отстъпват на останалите три отбора. Макар, че с сърбите малко нещата са. На Катар ще ги видим. Тук играе двойка, т.е. победа за Дания, защото Дания, ако иска да излезе без проблеми от групата, което е задачата минимум пред червения динамит, трябва да се справи с Словения задължително, защото след това срещу Англия и Сърбия нещата не са никак ясни, макар че винаги Сърбия може да бъде победена, но нека да си тръгнат датчаните с едни 3 точки. Така че победа за Дания тук. Не забравяйте, отваряйте нашата страница в Букмейка рейтинги за Европейското първенство. В нея ще намерите изобилие от информация. Прогнози всеки ден, и видео, и текст. Видеото, разбира се, качваме в TikTok, в YouTube, в нашите социални мрежи. А като текст може да намерите много състави, прогнозите като текст, статистика, която ще ви послужи за залозите. Защото, честно казано, добре е да се уповаваме на статистика. Вярно, с някои по-стари статистически данни, но пък има моментните удари, корнери, картони, какво се случва, притежание на топката, а сега букмейкерите предлагат абсолютно всякакви възможности и пазари за игра. Така че страницата на букмейка рейтинги европейското за 2024 ще ви помогне изключително много. Последни новини ще даваме. Има лайв развитие на мачовете, може да ги следите там, ако не може да ги гледате по телевизията. И разбира се, завършвам с най-важното, поне за мен е най-ценно. Отваряте в сайта и виждате една табличка с програма, телевизионна програма. В нея ще намерите всеки матч, от колко часа е в деня и коя телевизия ще го предава. Изключително важно, не да цъкате по каналите и да се чудите кой матч по кой канал ще го излъчват. Така че, четете и до нови срещи, дано се получи хубаво европейско. Матч от група C на Европейското първенство, първи матч за Англия, изправят се срещу Сърбия. Тук според мен англичаните ще бият. Сърбите малко хем им се кефа от някаква страна, защото успяват да се класират, знаете какви, айде не световни звезди, но достатъчно популярни футболисти имат, но всеки път на голямо първенство сърбите са малко и хуахо и накрая нищо. Просто сърбите като качество отстъпват на много отбори, да си кажем честно, разбира се не на по-слабите, да кажем Албания, Словения, може и да превъзхождат някои тимове. Но сега да ги сравняваме с Англия ще бъде нелепо и ще звучи някакси несериозно. Така че победа за Англия тук, победата е малко по-ниско оценена, около 1,50, но аз играя. Защо играя победата за Англия? Защото англичаните след това ще имат и матчи с Дания и с Словения. Вярно, с Словения нещата биха били лесни, но англичаните според мен, ако са сред фаворитите да станат европейски шампиони, а според букмейкерите са точно такива, Англия ще тръгне с победа и според мен това е почти на 100% сигурно, макар че знае ли човек, сърбите винаги могат да направят някаква изненада, но тук ми се струва, че е малко възможно. Полша, Нидерландия, матч от група D на Европейското първенство. В другия матч играят Австрия и Франция. За мен това е една доста непредвидима група, ако изключим това, че Франция ще излезе от групата, освен ако не стане някакъв супер шок, сътресение и французите не отпаднат. Да видим, защото си мисля, че така се случи, когато станаха световни шампиони 98-ма, на следващото световно 2002, ако не се лъжа, те загубиха от ЮАР, 0-1, след това нещо с Дания, Уругвай играха и не прескочиха групата, тогава беше тотален шок. Франция сега обаче е друга работа, много, много силен отбор е и за мен те са фаворити да станат европейски шампиони. Но да се върна към матча Полша-Нидерландия, Нидерландия като цяло трябва да тръгне тук с победа. Защото ако не бие Полша, след това има матч с много силния отбор на Австрия, не подценявайте австрийците, и с Франция. Така че Нидерландия, ако не бие дружина Полска, може и да има проблем с излизането от групата. Точно поради тази причина играе победа за Нидерландия тук, която е оценена на 2. Матчът е доста вързан според букмейкерите, за мен обаче Нидерландия би трябвало да бие. Поляците ми изглеждат аутсайдери в тази група. Това е така, защото Нидерландия и Франция са доста силни и вече споменах за Австрия.
поне от контролите, които съди от последните години, австрийците имат огромен напредък. Така че тук победа за Нидерландия. Днешната права колонка в неделя събира, разбира се, на едно място трите мача от деня от Европейското първенство. Започвам с Сърбия, Англия 2. Тук победа за англичаните. Всеки път преди голямо първенство, тук ще отворя една скоба, специалисти, фенове се шегуват, че Англия пак тръгва и няма да направи кой знае какво. До някъде и аз съм в тази група. Дали ще бъде така, не знам, ще го видим в края на първенството, но поне за победа над Сърбия, мисля, че англичаните имат сили, разбира се, тя би била нещо резонно. Полша, Нидерландия, двойка тук, още една победа на този път за Нидерландия. Смятам, че, както вече казах в сингъл прогнозата си, Нидерландия, ако не стартира с победа срещу Полша, последния мач е с Австрия и Франция и при въртележка да не се окаже, че Нидерландия ще има проблем за излизане от групата, което ще бъде крах. Не, че ще бъде някаква, кой знае каква огромна изненада. Словения, Дания, двойка, т.е. тук събирам три двойки, сега за ги виждам просто, че са подредени по този начин. Тук си мисля, че Дания ще е спечели, защото е по-силният отбор. Погледнете нашата страница в Bookmaker Rating, посветена изцяло и специално на Европейското първенство 2024. Много прогнози, статистика, състави, телевизионна програма, която може да, която ще ви покаже всеки един матч, по коя телевизия, от колко часа, в кой ден ще го предават, така че ще ви бъде полезно. Прогнозите, разбира се, следете в нашия TikTok канал, в нашия YouTube канал, социалните мрежи и разбира се тук в сайта Bookmaker Rating, където, пак ви казвам, в страницата посветена на Евро 2024 може да се запознаете с абсолютно всичко, което ви е необходимо. Много статистика, разбира се, не забравяйте статистиката, която е важна, защото отчасти и за тези прогнози, а и надявам се и вие да се подготвяте статистически, не да го карате само на интуиция. Така че Bookmaker Rating, знаете, правилното място за Европейското първенство, ще даваме колкото се може повече прогнози, всъщност ще покрием абсолютно всички мачове и всичко, което се случва по терените на Германия. Успех и до нови срещи!